Какво косплейваш? Косплейвам хелуинския скин на Синдра, Bewitching Синдра от Лига. Колко време ти отне да направиш този косплей? Може би около 5 месеца с почивчици, защото не трябва да се пренатоварваме докато крафтим. Колко ти струваше? Чудесно изглеждате, отговорът ми ще бъде зловещ. Смятам го горе-долу 700, но може би съм повече от това. Ако борим и декора, една палка, все нещо ще сбъркаш, лепилото ще свърши, плътта ще свърши, конеца, това ти онова, те знаете как е. Кой герой косплейваш? Ревенант от Night Rain. Страхотна си, колко време ти отне да направиш косплея? Честно казано, много малко. Аз обикновено участвам на стейджа. Тази година реших да не участвам и просто да направя косплей за разкарване. Но може би към седмица. Това е малко в твоите очи. Да, за мен да. Колко най-дълго ти е отнемало да направиш косплей? Може би 2 месеца, но пак това беше много забързано. Обикновено един хубав косплей се прави поне половин година, 8 месеца, ако искаш добре да изглежда. Добре, а колко ти струваше? Към 300-400 лева. Да, само струваше към 200 и нещо да се направите и че да. Кой герой косплейваш? Ерза от Fairy Tail. Колко време ти отне да направиш косплея? Точно 2 часа. Да бе, изглеждаш страхотно. Браво, а колко струваше? Панталоните са от Шин за около 15 лева и с буите става някъде 30. Така, и катаните отделно са детски играчки по 10 лева, които съм мотала в бинт. Така че почти нищо. Перуката е на сестра ми. Еми, браво, бързо, ефектно. А ти се ще изглеждаш страхотно. Благодаря ти много. Кои герои косплейвате? Найнес. Туби. Колко време ви отне да направите косплеите? Ами ние го купихме. Колко струваше? 150 лева. Общо? Това е супер! Браво! Много сте готини. Много благодаря.